Добра среща на двама човека, които са много добре известни в форума. Фадер и Пепито, може би така е ударението правилно на френски. Пепито, да, Пепито. Много се радвам да ви видя. И ние също. Разказвайте впечатленията. Впечатление бол. Трябва по един или друг начин човек действително обаче да го изживее лично, тъй като с преразказване някак се не се получава. Но все пак колкото може днеска, денят беше разкошен. Вярно, Цветич не можа да направи изненадата, въпреки че първия сет потегли страхотно и чувството, което ние изпитвахме като българи, развявайки трибака, беше нещо разкошно и си го пожелавам още веднъж да се повтори, дете му една приказка. За съжаление, не успя да се пребори, но се даде всичко, каквото можеше момичето. Все пак успех е, че прехвърли първия кръг, тъй като знаем, че в последно време така претърпя някои несполуки с ранни отпадания, свързани от турнирите, но днес също така игра добре и мисля, че можем да бъдем доволни, но за нас специално от днешния ден матча на деня е във Ринка с Дългополов. Прекрасни разигравания, чудесни майсторски изпълнения и какви бекхенди, като прибавим вече и към шичния сервис на Дългополов, просто се получава. Това е човек артист, много го харесвам. Както във Ринка, така и него. Впечатление, какви впечатления? Той ако ви слушате него, лъжец, измамник. Добре, освен Цвети Пиронко, искам да ви попитам, някоя друга тенисистка пожела ли да се снима с вас? Ами те се избиваха, но трябваше да взимат опашка, но той не ги пускаше. Каза, не, вика, той само с мен се снима. Билетчета? Днес се снимах с Алмагро и снимахме се с съдята на Цвети. Всички са наши хора. Не знам, обещаха до година да печелиме турнира. Модераторските заплати свършиха ли в този скъп град? Само за командировъчните сме доволни и прекрасно беше, че бяха покрити от Тенис кафе. Вярно, че той ми взима 180 евро за интернет, нали, за половин час, което си ези грабеж, както съм се го написах и във форума, но някак си ще го преживеем, защото един куфър с вафли, както той пише, съм взимал, все ще изкараме, Аз пък искам вредни, защото цял ден с него, от сутрин и недоволен, нали? Много стълби, много слънце, много хора, много птички. Тук всичко много е, много съм жаден, много съм гладен. Аз не мога по-добре с дете си взема да го сценува. Вие сте истинска атракция тук пред Триумфалната арка. Не се мъчим да кажем истината. Той каза всичко най-важно, обрака и мака, за мен пак нищо не остана. За мен целта и мечтата е Григор утре да спечели, защото според мен има сили, има възможности. Карено Буста не е нищо особено. Мисля, че спокойно ще го докара до матч с Раонич, ако той Раонич успее да се класира. И мисля, че може по-нататък вече и на четвъртфинал да играе. Според мен има възможност Григор, защото напукна всички, които казват, че неговата настилка не е на червено, според мен е точно на червено. Техничен е, добре се предвижда, физически чудесно подготвен, има хубав сервис, на твърдите кортове има добра възможност да отреагира и с бекенда да си удари, да върне ретура. Умно момче, мислещо, има тактика. За него това е според мен най-добрата настилка. Вярно е, че няма добри успехи, но защо да не започне от сега? Ние с него му даваме много добри съвети. Можем да дадем, да. Слушва ли се Григор във вашите съвети? Не знам Григор, ама Цвети измъкнах на ония ден. Цвети, благодарение на нас. Благодарение на мъдрата тактика, защото се обади баща й. Помагайте момчета, защото той е моят зет и дава футболни приеми по един или друг начин, поеми на гърди, през краката. Това не може да вкара гол. Не може да вкара гол. Но благодарение на това, което ние дадахме като тактика, ето, че победи. Наистина искам да допълна за Цвети, съм много горд с нея, защото още първия матч, след първия сет, като го взе, ние знаем, че тя играе на амплитуди и не можа да се задържи. Отстъпи с 3-0, 4-1 втория сет, но въпреки това намери сила и се върна и взе матча. Днес не беше никак лесен матч, имаше шанса беше с нея на матча на брейкбола. Топката се удари в филето и падна от нейната страна. На матч сетбола топката тази направи двойна грешка. Светолина. Обаче ние с него направихме всичко и благодарение на нас тя успя да вземе първия сет, защото през цялото време ние подкрепяхме не Цвети, ние дразнахме Светолина. Викахме Ялина Светолина, 100 кила сланина и тя се дразнеше.
И беше, значи от първа възможност тя си предаде сет. Така е. Но втория сет ти защо не продължи, не скачаш, не викаш? Защото вече получи се едно прегракване в крайна краща. Петте сега сурови да ги пихме сутринта. Трябва да се пазя и утре за мача за Григор. Утре, ако трябва, дете ме наплика, се предлагаме, ако трябва ще проституираме, обаче ще влезем на този матч. На корт номер 1 продаваме билетите, ако трябва ще платим бонус отгоре върху цената, която плащаме за Ленглен. Какъв е бонус? Един час с човека, който купи билета с тебе? Да, точно така. Няма да се уредиме, никой няма да ги вземе. А малко домашна ракия българска нямате ли? Що ми яйцата не работят? Аз по принцип не пия алкохол, той е алкохолика. Ходим в дружеството за анонимните алкохолици, обаче сега е, както го виждате, фит, в добра кондиция. Готов да излезе на корта? Готов да излезе. Глътни, Калоран. Вземаме калоран. Ти си да говориш, докато си глътнал, то не става или едното или другото. Дейци ще вземе да пропее. Добре, какво очаквате от Григор? От Григор очакваме победа, да зарадва цяла България, защото всички го обичат, държат на него и се надяват, че рано или късно ще дойде неговия звезден миг, за да го видим с една титла, ако не от член, поне от Мастърс. И предполагам, че това е по силите му, тъй като момчето си има талант. Има всичко, което Дядо Боже му го е дал и което другите го постигат и с труд, и с мъки и така нататък. Не, че той не се труди и не тренира и така нататък. Просто трябва крайно време да осребри този талант, който го има, за да зарадва не само себе си и близките си, но и цяла спортна България. Поне аз така се мисля. Аз какво казвам? Казвам, момчето може, доказал го е. Искам даже да не победи утре, да не вземе титлата, да играе с желание, да остане той доволен от себе си, че е дал всичко, което има, да няма съжаление след това, защото много хора казват, че някой път не играе с желание. Искам да играе с желание. Това е цялата работа и мисля, че той ако остане доволен и ние ще сме доволни, може и да загуби. Както матча полуфинал с Надал на Австралиен Опен, това му беше най-хубавия матч въпреки загубата. Да. Сега каквото може, момчето знае. Но ако прескочи и утрешния хърдъл... Ако прескочи, то няма Солчарски скок. Няма значение. Това си е препятствие по пътя към триумфа. Всеки матч е препятствие. Вече следващия матч е с Раунич, който по принцип много си го обичам, черногорски левент, обаче срещу нашето момче вече приел е своята роля на абонат и би трябвало по един или друг начин да излезе така с малко смъкнати гащи и Григор да се възползва от този хед-то-хед, който има до момента, който е убедително в негова полза. Би трябвало и вече на четвъртфинала, каквото покаже Сабя срещу Надал. Вижте сега, едно е очаквания, друго е пожелания. Сега искам той да играе добре, очаквани пожелания, разбира се. Не искаме да спечели всичко възможно, да няма нито една загуба в нито един матч. Не там работата. Искам да играе добре, да е щастлив на терена, защото той каза, че това му професия, винаги е играл с желание. Той самия каза, че за него корта, плей-корта, нали, червените кортове тербатил на френски, това е... Там се е учил, бе? Това е една насилка, която човек трябва да се бори и дава всичко от себе си и той не го е страх. Искам това да покажа. Нищо повече. Голямо напрежение няма смисъл. Добре, вие по принцип сте голяма атракция в форума, докато пишете. Кажете нещо на съфорумците и на читателите на Тенис Кафе. Да слушат повече. И да няма нецензурни изрази, дори ако, не дай си Боже, матчът тръгне на друго, защото, както е казал колегата Бик Любо, дългата ръка на Фадера ще ги застигне. Въобще да не си мислят, че могат да обиждат Григор. Това е. Вие нямате интернет сега. Съвсем сериозно, нямам интернет. Клъцна ми интернета, за да не съм му конкуренция. Това е истината. Не е много коректно, но аз си го обичам, защото той е така усиновил съм. Хода да го взема оттам по метрото и той. Къде отиваме? Защото билече още ли и гледа наляво надясно. Ще се научи, млад е. Но ми има доверие. Имам. Вярно е. Така е. Мисля, че е достоен край. Нашите да ни радват. И да в Париж българското участие при мъжете да продължи втората седмица. Да продължи колкото се може по-напред. Аз в неделя пътувам обратно. Няма ли да продължиш по-напред? И по един или друг начин се надявам вече заедно с нашите съфорумци да продължаваме да подкрепяме Григор. Желаем му действително това да бъде неговия триумфален турнир, на който той се представи по един блестящ, впечатляващ и запомнящ се начин. На Уимбълдън апетита идва с яденето. Вие до неделя тъкмо ще се синхронизирате напълно, да няма мрънкане и така и ще трябва да се пътуват. Да, той ще остане тук още една седмица и след това ще ми дойде на гости в България. Аз като го барна вече там
вече на българска територия, аз не знам какво да правя. Много изхрана, бе. Тия парите за интернет, бе, къде отидоха? На разменено гостуване, вие сте на разменено гостуване. Точно. Гол на чужд терен, зачита ли се? Защото аз съм от Мексико, по принцип живея там. Той живее в Мексико. И макара непрекъснато ме кани, защото знае, че няма да отиде. Аз му казах, ще те дойда. Видоси там, нека дойде, малко да случи вече. Ще дойда само ако ме поканиш в Париж, за да гледаме Григор и Цвете и да им се радваме тук, да изживяваме. Защото това да изживееш, да си част от тая мексиканска вълна, която залива централния корт, действително е нещо велико и безценно. Фантастично. Просто пожелавам на всички от сърце някой ден да им се открие така възможност, дори да нямат под ръка такъв като Пепито, да дойдат тук и без интернет, нали? Защото за интернет е много тук, както казах вече, дерат кожи и това е положение. Да, така. Страхотно, много ви благодаря. И ние благодарим. Ако не друго, той ако мога да не знае с правилата, аз се опитах да му ги обясня бега в понеделник. Той най-добре синоптик, постоянно гледа слънце да ви каже кога се скрие и си слага каскетчето. Слънцето не напожали, затова сме такива червени, като праскови са небусти, днеска са като раци на опече слънцето, но беше прекрасно. Заслужава се. Заслужава се. А утре, ако ни зарадва и Григор с една победа, просто това ще бъде върха и финала специално на моето гостуване в Париж. Да се надявам, че няма да бъде за последен път, само да сме живи и здрави. Пожелавам го и на всички останали. Пожелавам го и аз на всички. Благодаря ви много. Чао.